Британското правителство възнамерява да изостави определени търговски санкции срещу Русия, когато преходният период след Брекзит приключи. Това се посочва в документ, публикуван на уебсайта на британското правителство. Според документа, Лондон планира да премахне антидъмпинговите мита върху алуминиево фолио, ферросицили, метални и чугунени тръби, стоманени или чугунени фитинги и други. Отбелязва се, че митата върху редица други стоки ще останат в сила. Припомняме, че Великобритания официално се оттегли от Европейския съюз на 31 януари. Обединеното кралство реализира Брекзит 3 години и половина след референдума.